Не е нужно, за да си населен с призраци, да си стая или къща. Умът си има коридори, по които по-добре да не се връща. Помниш ли, майка ми? Помниш ли какво е причини? Здравей, аз съм Рая. Данте. Мъчителите трябва ли да бъдат наказани? Да, така мисля. Вие какво пишете? Роман.